Влизаш в стаята и вместо да пуснеш светлината, идва Чък Норис и гаси тъмнината. Чък Норис убил Осама, щото Чък Норис не може да са двама. Влизаш в стаята и вместо да пуснеш светлината, идва Чък Норис и гаси тъмнината. Чък Норис убил Осама, щото Чък Норис не може да са двама. Чък Норис един истински мъж. Чък Норис може да направи снежен човек от дъжд. Чък Норис може да те удуши с безжичен телефон, брат ми, запомни. Само Чък Норис може да бие стената на тенис. Чък Норис винаги има резервен пенис. На Чък Норис всичките му зъби са мъдреци. Чък Норис го харесват всички жени. Чък Норис никога не чака нова година. Новата година чака Чък Норис да се снима. Чък Норис има собствен сайт интернет. Чък Норис да, винаги е заед. Чък Норис може да направи портокалов сок от лимон. Земята за Чък Норис е фитнес салон. Чък Норис говори всички езици. Чък Норис е създал думата базици. Влизаш в стаята и вместо да пуснеш светлината, идва Чък Норис и гаси тъмнината. Чък Норис убил Осама, щото Чък Норис не може да са двама. Влизаш в стаята и вместо да пуснеш светлината, идва Чък Норис и гаси тъмнината. Чък Норис убил Осама, щото Чък Норис не може да са двама. Чък Норис изнасува педофилите като дете. Чък Норис никой не може да го спре. Чък Норис му трябва 20 минути за да изгледа 60. Чък Норис има крака вместо ръце. Чък Норис си поръчва Биг Мак в KFC и го получава. Чък Норис никога не се ебава. Чък Норис влиза в гей бар и излиза с манекенка по бельо. Чък Норис има четвърто око. Чък Норис може да цака на безкос. Чък Норис винаги пуше холандски кос. Чък Норис говори всички езици. Чък Норис е измислил думата базици. Влизаш в стаята и вместо да пуснеш светлината, идва Чък Норис и гаси тъмнината. Чък Норис убил Осама, щото Чък Норис не може да са двама. Влизаш в стаята и вместо да пуснеш светлината, идва Чък Норис и гаси тъмнината. Чък Норис убил Осама, щото Чък Норис не може да са двама. Чък Норис убил Осама,